Здравейте и добре дошли отново в новото ми видео. Днес съм решил отново да го направя в планината, като съм намислил да говоря за това, да ви дам три начина всъщност как да бъдете по-активни през деня. Смятам, че това е актуална тема, тъй като доста хора в днешно време са обездвижени, не са активни през деня. А това наистина е проблем, тъй като ние хората сме създадени, нашите тела са създадени да се движим, а не да стоим по цял ден. Дали било пред бюрото на работа, дали пред компютъра, дали пред телевизора и така нататък. Ще започна от първия начин. Той е доста така банален, предполагам сте го чували. Но аз отново съм тук, за да ви го подсетя, да ви кажа, да се замислите отново и да започнете да го прилагате. Защото, нали знаете, ако знаете нещо, но не го прилагате, то вие все едно не го знаете, така че замислете се. Цял този начин е свързан с това да не използвате асансьора, а да използвате стъпалата. Да, знам, че сте го чували, но просто започнете да го правите. Това наистина може да вдигне вашата активност през деня. Колкото да ви се струва незначително понякога, то това ще доведе определено до някакъв резултат във времето. Втория начин е свързан с това да започнете да си правите някакви разходки, дали ще бъдат 15-20 минутни, без значение. Това с натрупване пак ще доведе до резултат. Започнете да си се разхождате дали около блока, дали около, ако имате някой парк, градина, нещо. Правете тези разходки, това неминуемо ще доведе до вашата активност да стане по-висока. Така че определено това има и доста здравословни ползи. Докато се разхождате, може да си го комбинирате и с слушане на подкасти, слушане на музика, нещо полезно, образователно и така нататък. Така че тук има, нали, две в едно, както се казва. Хем се образовате, хем сте и активни и се разхождате. Третия начин е свързан с това, че всъщност когато пътувате с градския транспорт или с колата, в зависимост какво пътувате, просто следващия път спрете колата малко по-далече, умишлено, за да ходите малко повечко. Това също е нещо много малко, но това ще доведе до ефект дългосрочно. А ако сте с градския транспорт, просто слизайте една-две спирки по-рано и така по този начин ще може да си увеличите отново активността. Да, може да е малко странно, смешно и така нататък, но определено това си води и си носи ефект дългосрочно с малки натрупвания. И един бонус съвет ще дам сега от мен. Всъщност, ако ходите и тренирате фитнес, на почивките между сериите, вместо да стоите на пейката и да си ровите на телефона, започнете да се разхождате из залата. Просто, когато си направите серията, 2-3 минути, когато почивате, разхождате се, ходете насам натам, без обаче да прекалявате, да се заговаряте и така нататък. Просто бъдете активни и не стоите на едно място, дори по време на почивката между сериите. Това също ще ви донесе ефект дългосрочно. Повярвайте ми, аз така преди, нали, стоях, не се разхождах, сега вече когато повече се разхождам, по-малко стоя и си записвам нещата на телефона. Може би правя около 2-3 хиляди крачки само в фитнеса, което не е малко, така че замислете се да започнете да прилагате и това. И това беше за днешното видео, малко по-кратко, бързо, но исках това да го споделя с вас. Надявам се да отново да се си извлекли нещо, да приложите нещо и така, бъдете здрави, тренирайте и до скоро!